Здравейте, добре дошли в новия влог. Днес ви показвам един мой ден, като абсолютно всяка сутрин започвам с едно кафенце и малко време за мен на верандата самичка. След това отивам да събудя децата и цирка започва от тук. Започвам да обличам децата, като първо започвам с Дарина, оправяне на прическата. Абсолютно всяка сутрин по закон моята нервна система бива тествана. След това преминавам към обличането на Калян, като днес го обличам по-дебело, понеже се разхождаме по-късно, и малко финна моторика и една мини плитка за Даринка. След това започвам с миенето на зъбите, лицето, обличаме си якитата, слагаме шапките и се обуваме и излизаме навън. Днес ще оставим първо Дарина, понеже Калян е на фризьор, така че ще прекараме малко време само с него и решихме да отидем на нашия парк Тюбето, което беше много студено. Сложихме по една шапка, едно шалче и се поразходихме набързо. Хапнахме по един банан за закуска, защото не съм много изобретателна. Калян беше на фризьор след това и с Калина след това отидохме да си направим много снимки, след което пихме по една кафенце. И вечерта хапнахме една вкусна супа, като Калян ми помогна да я сготвим. Тук малко време с тати. И се оказа, че Даринка има имен ден, така че хапнахме една мини тортичка за нея. И това беше целият ден.